Колеги, заповядайте. Продължаваме. Преди презентацията на архитект Славова, ще ви кажа няколко думи за училището. Аз споменах, че не е случайно избрано 145-то училище. Нашите отношения, моите с училището, имат така доста предистория. 10 годишна. Значи 12-та година, мисля, че беше, когато една моя позната дойде при мен и каза: сина ми записа предучилищна възраст в едно училище, което има уникална директорка. Прекрасно е, има състезание за местата в това училище, обаче имаме родителски инициативен комитет, който иска да помогне това училище да се реконструира и да се модернизира. Може ли да ми предложиш към кой да се обърнем? И аз тогава, защото тогава от позицията си на главен архитект имах две неща, които бяха най-важни извън развитието, плановете, метрото, транспорта и така нататък. Това бяха образованието и здравеопазването. Не сме бавили и не сме пречили на нито един проект, който е в тези две области. И свързах въпросната позната с професор Стефан Попов, светла му памет, който заедно с архитект Славова бяха в посоката на проектиране на модерни училища. Срещна ги, професор Попов прие с ентусиазъм задачата, защото той търсеше къде може да приложи неговите знания и опит в проектирането на модерни училища. Беше много запознат с финландската практика в сферата на образованието. Проектът беше поръчан от родителите и платен от родителите. Направихме усилия. Проектът беше внесен в НАК, разгледан, съответно одобрен и януари месец 2016 година подписах строително разрешение за реконструкция и модернизация на 145-то училище Симеон Радев. Там, разбира се, има и мой така личен сантимент, защото Симеон Радев за мен е велик българин. От тогава минаха 8 години. Проектът стои, строителното разрешение вече е невалидно. Това, което виждате тук, и много други неща, които са направени от училището без помощ и подкрепа. От така наречения делегиран бюджет. Чудо е, но е факт. За това всъщност провеждаме конференцията тук, за да се види, че едно училище, което иска да бъде модерно, може да бъде модерно и без, за съжаление, помощ и подкрепа. Аз лично се надявам, че не знам дали ще има резултат от тази конференция. Надявам се да чуят властта, няма, за съжаление, високата власт, която трябва да чуе тези неща, които си говорим тук, но ще имаме грижата да ги разпратим, да знаят за какво става дума, но ще направим всичко възможно да осигурим ремонта и реконструкцията на 145-то училище. Сега ще ви презентират и самия проект. Архитект Славова, заповядайте. Здравейте на всички!
Първо да благодаря за поканата на Съюза на архитектите, на архитект Диков, за да споделя този опит с колегите архитекти, директори, педагози, представители, администратори на общини. И второ, да благодаря на домакините на 145-то училище, които правят чудеса от храброст с минималните средства, които разполагат, но дай Боже да имат едно достойно училище, какъвто е екипа и децата в това училище. Днес, даже тук така, с колегите, като подреждахме слайдовете, се смеехме, че днес е щастлив ден. Да, наистина е щастлив ден за българското образование и за архитектурната общност, която иска да промени и да реформира стандарта на живот на всички ни. Нали, си даваме ясна представа и сметка, извинявам се, че бъдещето на цялото общество е в образованието. Нека да започнем оптимистично. Стига сме се оплаквали. От нас зависи да се случват добрите неща в образователната система. Не от МОН. Повярвайте, колеги. Ние сме компетентните в областта на средата на образованието, а МОН трябва да ни приемат такива, каквито са нашите реални предложения, които са сверени със световните практики. И в този ред на мисли сър Кен Робинсън, световно известен експерт в образованието, който вече се разкъсваше да пътува по целия свят, издаде последната книга, неговата дъщеря, "Представете си, ако създадем бъдеще за всички". Би го префразирала за нашите условия: представете си, ако създадем бъдеще за децата на България. Второ, искам да благодаря на професор Ашраф, индиректно, защото в неговата презентация беше квинтесенцията на всички уния проблеми, които вълнуват целия свят в областта на образованието. И да започнем. Разбрахте предисторията на 145-то училище и на неговия прекрасен екип. Така че ще споделя с вас и няколко визуализации. Това, което проектът беше готов 2016 година, вие чухте. 2012 година с професор Попов направихме частно посещение в Финландия, за да видим защо поредни години финландското образование се на първо място, съгласно ПИСА. Така че, връщайки се оттам, споделихме опита с колегите в Съюз на архитектите и вече, знаете историята, беше поръчан проекта за експерименталната разработка за преустройство, ползвайки най-новите постижения в тази област. Озаглавих темата "Споделен иновативен финландски опит за училищни образователни центрове у нас", защото аз Финландия лично я слагам на много високо ниво. Така чувам, нали, Финландия, ама има и други страни. Да, ама тя е Ройса в областта на образованието и държи тези тенденции и успехи. Като първенство професор Стефан Попов не е между нас, но цитирам: "Всички добри университети по света търсят начин да преподават нещата от бъдещето за бъдещето, а не от миналото в бъдещето". И тук предколедно, като че ли сме знаели, че тази най-голяма презентация, която сме правили на училището, е с коледните украски. Професора винаги питаше студентите: "Къде е елхата във вашето пространство?" Така че имаме си елха. Ние се намираме в това пространство, което ще стане бъдещия форум, атриум на училището. Представете си го нагоре още 2 етажа. Представете си, че тия стени ги няма и имаме само колони. И това става центъра, фокуса, свързващия елемент на тази
фантастична сграда, която имаме амбиция заедно да реализираме. Пространството като третия учител, нали, преди малко си я показаха много книги, и там видях The Third Teachers, така че архитектурата е наистина третия учител. Първият е педагозите, програмата и средата сме ние. Ние сме компетентните специалисти и носим огромна отговорност за това, което се случва или не се случва в България. Донесахме книгата, която там попаднахме на изложби. Просто цяла Финландия беше на вълна на образованието, явно не заради нас, а така е по принцип. Финландия е страната на иновативното образование, социални практики, библиотеки, общност, образование като национална ценност и стратегия на нацията. Тъй като времето е оскъдно, малко така ще препускаме в темпото. Защо Финландия? Ами вижте, в това публично техно пространство, наречено Атриум, са колеги архитекти от цял свят. Американските колеги казваха, добре, ние толкова много нови сгради правим, толкова инвестиции влагаме, нямаме тази резултатност и успех, както финландското училище. Разбира се, нещата не са толкова елементарни, колкото изглеждат. Не е само в едно обзавеждане и в едно пространство. Това е традиция вековна. Така, да продължим. Непрекъснато ще изясняваме кое, какво и защо го правим. И като отговор защо Финландия, защото положението у нас в образованието е изоставащо, защото отсъства социалната инфраструктура на споделяне, липсва усещането за общност, социални мрежи и инициативи. Тази дървена кутия е разнасяла още 17 век в цяла Финландия. Представяме си в трудните зимни условия. Са пътували и са разнасяли знания на хората, така че четенето в Финландия е на пиедестал. Не случайно там са, освен най-добрите училищни сгради, и едни от най-смислените библиотеки в света. Даже 17 век отива двойка да сключи брак. Това го пише в техните социално-финландски иновации, социални финландски иновации. Да сключи брак, пастора казва, да, седнете, прочетете този текст или напишете тези изречения, диктува, и ако не може двойката да реализира изпита, заповядайте до година. Така че няма прошка. Ето други дечица, които архитектите са създали тази среда в библиотеки, четящите деца, а децата на България, а класациите от ПИСА. Вярвайте, колеги, ние сме в основата. Айде да направим една хубава среда, каквато видяхме на предишни презентации. И чухте как се повишава желанието на децата, бройката в училищните сгради, мотивацията. Те не искат да си тръгнат, искат да стоят там, да се люлеят в коридорите. Коридорите са осмислени пространства вече. Изкушавам се да покажа тази уникална сграда, библиотеката в Хелзинки, която видяхме преди 2 години, която вече архитектурата е подслонила младите хора, виждаме, без да е някакво специално аранжирано за нас. Те се бяха събрали тук под покрива, по този навес, и играеха, и се веселяха, и бяха щастливи. Тоест култура, образование в една такава изключителна страна и среда се случват по иновативни начини. Така че ще срещнем home-based, нови обществен дом, както в училището, така в библиотеките. Така гледам, че по света вече говорят за home-base в офисните сгради. И какво казват директорите в тези сгради? В училището учим децата как да живеят. Това е квинтесенцията. Всъщност, какво се случва в техните образователни среди. Финландското училище с дългите традиции,
постепенно предизвика огромен интерес в световната образователна практика. 2016 година те правят отново цялостна реформа на програмата и на образованието. Точно тези интердисциплинарни предмети, групови занимания и така нататък. Финландия изключително обръща внимание на образованието, което е постоянно изследване, проучване, развитие. Там не случайно има борд на специалистите в Министерството на образованието. Финландия изнася образование извън границите. Износ на образование, има специализиран отдел към тяхното Министерство на образованието. Знаете ли за средното образование колко специалисти отговарят в Финландия? Това го каза замминистърка, която беше тук преди 5-6 години. Не може да познаете, в сравнение с нашето министерство, 16 човек. Даже тук гостувахме на това училище и така беше споделено. Внимание, промяна на курса. Свърши старата система, трябва да трансформираме това образование. И каква е нашата отговорност? Защо архитектурата на училищните сгради има огромно значение за формирането на нация и общество? Това е един риторичен въпрос, поне тук за присъстващите специалисти. Така че педагогика, архитектура и технологии като движеща сила на процеса на промяна в училището, в обществото. Идеите за развитие могат да се обобщят като развиващи се педагогика, архитектура и технологии. Училището на бъдещето не е сграда, а е концепция за среда, култура на компетентно развитие, педагогическа култура, която има активната роля в развитието на процеса на информационното общество. И ако може да се даде една формула за съвременното образование, то е любопитство плюс мотивация, вече го наричат и ентусиазъм, е равно на бъдещото образование. Така че вече световната практика не се говори само за училищни образователни центрове, а се говори за Learning City, цели градове за учене, например Яков Хехт в Израел, и това става един цялостен холистичен процес. Т.е. в една ерия нямаме само едно училище, па до него спортна зала, па после някаква библиотека мъничка, да не казваме точно какво ни е отношението към тях, па после какво да бъде културен младежки дом и така нататък. Всичко се концентрира в едни такива центрове. Водещата роля на архитектурата за съвременните процеси в обществото, в образованието и културата, къде сме ние? Какво правим ние, българските архитекти? Мисля, че това е една достойна конференция, едно достойно начало със Съюза на архитектите и дай Боже да се случат всички уния хубави помисли, които имаме. Социалните процеси на трансформация в обществото, образование, култура, политика. Къде сме ние? Архитектурата като социален акт. А къде сме ние? Архитектурата вече стана наистина в действие социология. Там се възпитават, отглеждат навици, комуникации и така нататък. На Световния икономически форум се даде приоритет на умения като креативност, дигитални умения, колаборация, глобални граждани да приемат различията на другите, грижа за околната среда. Ето отново нашата отговорност, архитектурната мисия. Това, което е архитектурен приоритет, се обръща в обществен просперитет. Споделяне, библиотеки, култура, развитие, което се случва в училищата и в университетите, това е един кръговрат на култура и образование в обществото. Ние трудно може да разделим тези две неща, но за това библиотеката става културно-образователен център, а училището става образователен културен център. До такава степен е симбиозата. Защо в Финландия виждаме как изглежда едно модерно финландско училище? Забелязваме, че е на 2 етажа. Що не е на 4?
Така, в бъдещите модели на образование се предвижда значителна промяна, това още 2012 година, и съществува все по-голям риск съществуващите училищни сгради да спънат това развитие. Това го цитираме Ръскин университет в UK. Виждаме хората от кога се опасяват, че стария модел на сградите ще спъне иновациите в развитието на образованието. И ето едно училище тук при нас и виждаме малкото човече, което ние даже и не знаем то как се чувства, само може с помощта на психологията да си представим какъв потрес е това да застанеш 1,10 м пред една огромна сграда, 4-етажна, с метални решетки. А пък в Финландия, ето го детенцето, децата играят непрекъснато в снега и мащабите са доста различни. Използваемост на училищните сгради. Просто ще концентрирам така вниманието около няколко момента, защото темата е безкрайна. Първата цел на финландското образование е да служи като изравняващ инструмент в социалните разлики в обществото. Какъв е процентът на използваемост на училищните сгради у нас? 184 дни, колкото са сроковете, двата срока и толкова. А в Финландия в часове обърнато се използват целогодишно училищните сгради, а в България използваемостта е 1564 или 73% по-малка от финландското образование. Защо? Тоест, толкова ли сме богати, че да правим училище, което да го заключваме лятото и компютрите да гръмват? Толкова ли сме богати, че да правим спортна зала в съседство, защото тия деца лятото трябва да играят някъде, ако не и родителите? Толкова ли сме богати, че да ходим на кръжоци, на такива лекции, кина, театри, концерти? Давам пример с една библиотека до Осло, за да докажа един малък пример. Архитектурата като айсберг, съществената част е невидима за окото на великия Ренцо Пиано. Да, наистина е невидимо за окото. Ние виждаме това, че вътре в училището имаме една прекрасна библиотека. Но това, че тая библиотека управлява Националната библиотека на Осло, това, че персонала се назначава, освобождава, това, че книгите, поддръжка, всичко е друга грижа, а не на училището, това не се вижда. И така, концентрираме се вече все повече и повече към нашето училище. Новото българско просвещение предстои, продължение на архитект Молов, който говореше за тая просветителска българска дейност от кои времена. Финландия е била доста така изостанала преди 300 години, да речем, или там в смисъл раздробена и така нататък. Но изведнъж с образованието и финландски, датски делегации си идвали по времето на забравих му името, министър-председател, когато се прави операта в София. Операта в София, дава се тласък на културни сгради и те са искали да видят на какво се дължи този успех български. А сега ние ходим в Финландия и в Дания, за да видим това чудо в образованието на какво база се случва. Така че ето ги щастливите млади хора, които виждаме в каква среда работят. И училището на бъдещето, тези културно-образователни центрове. Ние се намираме тук, всички четем планове в центъра на учебния корпус. В съседство е малката спортна сграда с малко басенче, дължина 15 метра на коридорите и много малка скромна спортна зала, която трябваше да се реконструира. Но ние взехме друго решение.
Така че новите подходи в преподаването 21 век, откривателско-изследователско обучение налагат отговорности към средата, в която се реализира. Не може децата от 21 век да ги обучаваме в среда от 19 век, смея да кажа. Така че интегриране на училището с местната общност, която може би е крайната цел, след като успеем да реконструираме, да реновираме тези сгради. Ето съществуващото положение, мястото е ясно къде е. Един център, който видяхме, че перфектно отговаря, за да се получи наистина един достоен атриум, пространство, което да навърже всички дейности в училището и ето в разреза се вижда, че е през две нива. Това, което е неприятно, че в конструктивно отношение има един пълен хаос в конструктивната система, червените стени, което доста ни затрудни, но така или иначе успяхме да преборим и тази преграда и пречка. Как да създадем училището на бъдещето? Революционното мислене и дизайн от Финландия. Това е иновацията, която предложихме по финландския пример. Центъра на училището, където сме сега, да стане форума, заедно с една импровизирана сцена, виждаме в дясно, горе-долу е на това място. И разбира се, падат стените и така нататък и става едно приобщаване към този център. Пристрояваме предучилищна група по финландски образец, ядрова система. Както виждате, и тя си става едно малко училище с нейно малко форумче вътре, едно пространство, където децата се познават, разпознават и така нататък. Пристроихме, освен две нови стълби, кафе на първи етаж, отгоре една нова зала за 145 ученика, където може примерно една лекция да гостува. Ето както тук сред нас е учителя Тео, може да изнесе една лекция по физика едновременно на всички дечица. Няма нужда да се ходи от клас на клас. Така че тези събирателни нови функции, които училището изисква, тая гъвкава система, която училището изисква, ние успяхме в максимален план да я внедрим в централната зона на училището. А пък в дясно, в ляво е третия етап от смелата промяна, която дай Боже да настъпи, където с професор Попов решихме, че няма смисъл да реконструираме малки басейнчета и салончета, наистина е малък салона, и тогава на общността решихме да подарим едно решение с големия физкултурен салон за хандбално игрище, който се разделя на 3, с плувния басейн, с 25 метра дължина на коридорите и малкия бебешки басейн, както му казваме, с съблекални към единия басейн, към съответно залата, с връзка с двора. Това пак ще напомня за това решение. Отворен, адаптивен план, педагогическа гъвкавост на пространствата станаха все по-важни изисквания за архитектурата днес. Като че ли така много правилно сме подредили тези презентации, защото аз стъпвам върху предишни толкова силни презентации минаха, за което поздравявам колегите. И някакси разбирането е голямо в това, което се опитвам да споделя с вас. В тъмното са пристроените нови части на сградата, на
групирахме децата с главен вход отсам, с вход от 1 до 4 клас самостоятелен, с вход от към двора, малките горе също си имат самостоятелни входове. Това е принцип в училището в Финландия и в всички нормални страни, да се разделят по възрасти децата, големите да не бият малките на входа. И тогава така. Има етапност, което е много важно за крупни обекти, каквото е това училище, така че и това подсигурихме. Ерата на традиционното училище с класни стаи и коридори приключи. Нали, така се разбрахме, че вече няма да говорим за коридори, но се изкуших да покажа, да илюстрирам по-точно. Ето го примера, който ни е до болка познат, където контактуваме в коридори. Влизаме във Виндфанг. След това влизаме в коридор и там си стоим, или пък влизаме в стаи и пак сме в коридор и пак сме в стаи и така докъде. Спорт или има, или няма. Кухнята или я има, или я няма, защото вече ядат в пластмасови купички някакви. То знаете ли къде преди 1 месец видях как обядва децата? В Пловдив. Едно училище. На чинчето е толкова големо това чинче. И викам, а къде обядва децата ви? Ми вика в стаите. А къде в стаите? На чиновете. И като видях малките чинове, и те ядат от пластмасови опаковани купички. Интересно, това не го ли знае? Дето е стопирал такъв хубав проект на колегите. Така. И ако огънеме тази схема и я завъртим, получаваме един център, атриум. Това е ключа към новото модерно пространство, където имаме и сцена, където коридорите стават галерии широки, междинна образователна среда и вече имаме множество класни стаи, както искате, така ги решавайте, с администрация, спорт, центрове, кухня. В Финландия храненето е приоритет за здрава нация. И тази нация трябва да отглеждаме, още в училище да придобие тия навици, как да се храни, как да си приготви храната в семейството на бъдещите си деца и така нататък. Така че и общността виждаме, която е в околното пространство. Така, малко по-едър модел, повтарям, форумното поливалентно пространство с сцената, която е културата, присъствието, нали, просто като видите сцена и се сещате, я нещо да импровизираме, я да направим някакъв празник, я да направим едно камерно тържество и така нататък. А ако е няма сцената, по-трудно ще се сетим. Спортната зала, съблекални, едното училище малкото, другото по-голямото, третото, ако имаме гимназия, има и такива училища, нали, ще имаме и още едно, и всичките те с топли връзки, удобства, вързани към форумното пространство. Там се хранят. Там ежедневно се хранят. По 3 пъти на ден. Държавата поема изцяло тези разходи. Така, влизаме в едно от топ училищата тогава, виждаме, събличаме се, може да си, това за гостите, защото децата малките имат друг вход, тук даже се наложи да изчакаме някаква делегация да дойдат, а заедно да ни разхождат в сградата. Сцената я виждаме с акустично оформление навсякъде в пространствата, надничаме към спорта, и масите за хранене. Защото долу, нали, ставаше въпрос, че долу, където обядвахме, ще бъде STEM центъра бъдещия, а пък тогава нали, ме попитаха, а къде ще се хранят децата? Викам, горе, където сега сме с залата. Как така? Няма нищо по-просто и елементарно от това децата да използват това пространство. Защото виждам решения, в които имаме една аула заключена. Имаме стол, лятото не работи. Имаме форум, нали, защото сме чули, че трябва да имаме форум. Но
Нека да бъдем така добри и тези неща да ги изследваме максимално. Ето го този отворен гъвкав план, централното форумно пространство, след малко ще покажа този форум как изглежда, сцената отгоре, малките училища на принципа на ядровата система, примерно първи клас 2 паралелки, втори клас още 2 или само първи, отгоре само втори и така нататък. С собствени входове независими. Като закъсне ученика, влиза от централния вход. Така, общия двор, политехническия център, кухнята, която има връзка с централното пространство, за да си взимат храната децата, спорта до централния вход, за да може да се ползва от общността. И така, максимално използване на всичко. Home-based. Този термин home-based, пак ще го повторя, много така го ползват и повтарят и в литературата го срещаме. Това е онзи интимитет от вкъщи. Това е home-based. Тоест да се чувстваш ти като в дом в това училище, а не нали, децата да се движат в едни мозаични коридори с бели стени, може би трябва и бели престилки да им дадат. И така. Тук е в малко по-едър план. Ето го малкото форумче, където децата се събличат. И има един такъв въпрос. Добре, ама тук нещо ще преиграеме с РЗП-то. Да, ама не. Професор Попов лично се зае да докаже, че ядровото пространство като принцип е по-икономично от коридорната ни система. И то не е с 17%, това са близо 1/5. Ето го това малко пространство, където надничат класните стаи, остъклени, за да имаме контакт, връзка. Допълнително обучение, което може да се случи на половин група или на една трета група в това малко пространство. Гардеробчетата, така че отново говорим за една гъвкавост и поливалентност, колкото може повече. Преди малко ви споменах, ще ви покажа форумното пространство на плановата схема. Ето го това училище. Като ключовата идея в дизайна е всички пространства са места за учене. Ето сега, тук как първо минават дежурните ученици, столовете се вдигат на масата на две такива релси, за да може отдолу да се чисти. Първо учениците обират едрите неща, след това минава перфектното чистене. Сцената, вижте, това е сцена като в културен център, а не в училище. И това беше причината да преценим и да дадем на 145-то училище възможност да получи и то своя форум, централно място, където децата да се хранят. Говорим за това, че се учат децата в Финландия как да живеят. Аз мисля, че и тук имаме това желание да ги приучваме. Там чистотата е невероятна. Те са боси или с чорапи и така нататък във вътрешните пространства. Кухнята. Кухнята е нещо страхотно. Ще видим и в STEM центровете ми как оборудвани, как те се занимават и изучават. Така, малкото учебно ядро за най-маничките, с топла връзка, с место за хранене за тях. Кухнята запазваме на училището, която е с удобно захранване от улицата и тя е тук отдолу, в сутерена, както сега бяхме. С асансьор, с колички се качва храната, което не е проблем, и се сервиране и самообслужване, децата сами минават. Отделихме внимание на тоалетните. Хеито ни питаха, ма как така може без 3 врати, уважаеми проектанти? И показахме на Финландия примерите и те, добре, ама го опишете по-подробно в записката. Така че тоалетните са ни без правилото на 3 врати. Позволихме си да пристроим едни галерии, т.е. в момента галерията е до тук, коридорите, така да се каже. Само на втория етаж
се разшириха с обтегачи, за да може така да има едно пространство, където е да наднича към централния форум. Учителския тракт с стаята, учителската стая, с бокса за почивка, за кафета, за сандвичи, за сладки приказки също, и учителите са хора. И вече директори, работи. Виждаме тук собствени тоалетни, имат си архиви, неща, които са вътре. Това е техната част за работа. Между другото, лекционната зала, която прибавяме, за да може тук да се провеждат сериозните занимания. И STEM центъра, който в момента се хранихме долу в кухнята, в столовата, ние го обръщаме на STEM център с зала за музика, рисуване, малка лекционна стая за преобличане и кухнята в тази част, съществуващата кухня. Устойчива архитектура с естествена вентилация. Аз мисля, че този проект отговаря на доста изисквания за устойчива архитектура, но на първо място имаше специален проект на архитект Димитър Пантелеев и неговия екип, който основа Институт за възстановяеми енергийни източници, и заложихме на естествената вентилация в атриумното пространство. А пък класните стаи получиха една естествена вентилация, някакви специални уреди, които са под прозорците, и направи предложение за резервоар, който е в двора, който е покрит, и лятно време използваме по-студената вода от въздуха за охлаждане, зимно време използваме добре загрятата вода от лятото и така нататък. Така че и това се опитахме да приложим. Ето труд и техника с едно излизане на двора, с достатъчно светлина. Този амфитеатър се залива и ето го тук. И така изравняваме нивото. Какво правят в Финландия? Класните стаи, слайдовете не са най-добро качество, но виждаме от коридорите, виждаме какво случва вътре. И естествено, въпросът е, добре, те не се ли смущават тия дечица, като насекъде така сте остъклили? И те казват, да, смущават се само първата седмица, след това свикват. Така детето е генетично подготвено да научи всичко в света на доверието. Ето ги тези работилници, където учат да готвят, ама да сериозно се отнасят, защото всека една подгрупичка трябва да приготви манджата и така нататък, да за обяд или за вечеря. Тук не се вижда много ясно. Е масата, където те редат за Коледа, за рожден ден, за сватби, за кръщенете и така нататък. Сега, един много интересен автор, Андре Стерн, французин, който не е ходил на училище, а пък го канат като експерт в образованието. Той така апелира за ентусиазма на децата да се провокира и казва, че е супер сила и че детето може да стане всичко. Той учи от всякъде, той ни превежда през трудностите, дава ни крила. Ако си свободен да го живееш, тогава събираш информация, т.е. ентусиазма. Така че не трябва да бъркаме ученето с насилственото учене, и ученето наизуст няма емоция, в което няма емоция, трудно се запомня. И естествено, накрая завършваме, спомняйки си, 20% от материята. Да подготвим уменията на младите хора не за професии, които вече си отиват, а за такива, които още не са създадени. Трябва да ги подготвим да мислят и да анализират. Трябва да ги подготвим, за да се справят с всекакви проблеми, които изникват на пътя. Тук видяхме електронен струк, там виждаме заваряват едно момиченце, едно момче. Т.е. няма женски работи, мъжки работи. Всички разбират от всичко. Плетат, шият и така нататък.
Ето ги прословутите тоалетни, които ги видяхме, навсякъде са така, и в църкви, и в училищни сгради, и в други обществени сгради. Какво по-нормално, вътре да имаш, вижте как е обзаведено, и толкова си ти, нали, винаги мислиш, сега ако изляза и ако не остава след мен както трябва, все пак не е много приятно. Така и ето, даже имаме и сравнителен анализ на застроена площ на българско ВЦ и застроена площ на ново решение от Финландия. И какво излиза? Пак икономисват хората площи. И последната част, която само ще загатна, защото разбрах, че архитект Хинков ще допълни в неговата презентация. Третия етап от реконструкцията на училището, директно предложихме смело решение за нов център. Това го обясних вече, да не го повтарям. Но въпрос е ползване 365 дена в годините, минимум 10-12 часа на ден, за да може общността, това са родители, баби, дядовци, защо да не плува, защо да не ходят на йога и така нататък, да се използва от цялата общност. И тогава нямаме нужда да правим друга спортна зала, успоредно до нашето училище, топлата връзка и свободната външна връзка. Това са художествени произведения на професора, които ни остави, както и вътре салона, кафето, което гледа към двора. И какво получаваме като добавена стойност от една такава реализация? Какво може да получим? Новите учебни пространства и среда са инвестиция далеч в бъдещето за всички. Централно, универсално, ползваемо представително пространство, ежедневно използвано от училището и околното население, периодично от време на празници, събития, ваканции, 365-24/7. Използване на ВИ източници, естествената вентилация, нов политехнически център, където хората могат да дойдат да си оправи едно столче, някакво шкафче, някаква лампа, лампион и така нататък. Нова лекционна зала, остъклена оголемена библиотека към централното пространство, която, ако сте видяли сегашната библиотека, с огромни усилия са направили милите домакини. Едно много прилично и много приятно пространство, но ние ще дооголемим и остъклим. Така, частично остъклените пространства, нова репетиционна в самата сцена се получава, където може да се провеждат мини репетиции и спортната база на цялата общност. Така че новите читалища за общността без коридори, новото училище почва да ни напомня малко за читалищната структура, защото тя е за всички. Говорим вече и училището е за общността и получаваме една градска трансформация на районите на града за квартални дейности. И така, изводите, мисля, че през цялото време ги правех. Тази остаряла система, тази коридорна, обезсърчаваща система води до липса на ентусиазъм. Ученето е важна част от иновационната устойчива система на цялото общество и така, добрата новина е, все пак, че тече в нашето общество, ето и сред нашата колегия, един повик за това, че трябва да спасяваме средата в училищните сгради. Тази симбиоза не е измислена, тя е естественият ход на развитие на социалния живот. Дарик радио интервюираха Тео Ушев и много, много мъчно ми стана, че този признат голям българин дава такава оценка, но е прав. И като питат го, нали, как би обрисувал средата днес в България, той каза като притчата за кораба на глупците, които пътуват към своята гибел натоварени на едно място. Логическата връзка на големите хора днес още от деца не е била развита. Това е много страшно.
Най-старата нация в света спряли да вярват на образованието и на университетите. Винаги гласуват против, а не за. Неудовлетвореност на българина от живота от държавата. Българската култура и образование са свряни в ъгъла в един дистопичен модел. Неотложният разговор за училището предстои днес, как да помогнем този процес. Така че откъде да се започне, колеги? Мисля, че от архитектурата. Няма друг отговор просто. Разбира се, политиците трябва да ни подкрепят. И това, което казва архитект Диков, така с болка, че тук май нямаме такива представители. Добре, това беше и до нови срещи. Благодаря на архитект Славова. Както ви казах, аз не съм гледал презентациите, сега ги гледам и откровено да ви кажа, се чувствам тъжен. Защото дано не обидя някой, с благодарност към всички, които присъстват, връщам се малко след строителното разрешение на това училище, когато гръмяха медиите, световно известният датски урбанист Ян Гейл дойде да реши проблемите на София. Той направи презентация в аула Максима на УАСГ и вътре имаше 800 души. Надявам се пак да не обида никой, но след презентацията аз поделих с тогавашния председател на Камарата на архитектите, че спокойно можеше да бъдат разположени двама души от двете страни на входа на залата, да дават по един банан, защото впечатлението ми беше, че тази презентация беше като за хора, които онзи ден след обед са слезли от палмата. В същото време тази конференция, която и на мен ми беше извънредно интересна и мисля, че за колегията би могла да бъде много полезна, не само за колегията, и за града ни, и за хората, половината от залата е празна. Пак повтарям, благодаря на хората, които са дошли тук с интерес към темата съвременните училища в България. Следващата презентация е на архитект Хинков за многофункционалната спортна инфраструктура на училището, спорт за цялата квартална общност. Заповядайте, архитект Хинков.